da sednjem i tu kao pred kuvata. Gdje očiramo? Sva neka je očira, be? Samo. Imam čustvo če imam nerv v zaba. Ромастер, тая ще си Фак ми. А, Ромастер, бати по кука си, бе. Окей, номера се разкри вече. Хе-хе, бай. Сметка на това, съм учила математика и програмиране. Демек, каквото ми кажат, аз го разбирам и мога да го направя. На мен госпожатска задържа от F4 ми се оправи интернета. Не знам, при мен имаше проблем с интернет. Защото появи се шум, после изчезнах и в един момент чувах някой само и т.н. Както иде. Айде! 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 Бял покемон ме престарва в живота! Оля? Дилара ли? Еми, де да го знам? Товарния влак, дед каза. Ей, дилара, госпожа? Е, то иди ли също ли дилара и товарния влак? Не. Два различни са. Два различни са. Е, не ги познавам аз. Тъй като ситуацията беше ненормална тази година, и аз не можах да опозная първо всички хора, да науча добре имената. Сам да не скочва на колата, ще отраска. Ай, рео, нямам пари. Май се изпиках върху чорапа си. Да, имам няколко капки. Нищо. В гаража не, извън гаража. Аз съм гощо, бе. Зебе, мършо, си зебе, мърце, като дей бабе, лайнар. Сега ще била путката мача на всички лайнари, ясно ли? Какви скрипто, бе? Бебе! Чакай, чакай да че бъде за... Дейл! Учам да акам. Еди чочата! То ми е ба путката. Наш 15, да. Що мога да си позволя майка ти 18 имам, ясно ли те? Дюфтешко. Иска да иде, простака. Сузере, ба! О, да еба, гладният мастия, да еба. Май се изпиках върху чорапа си. Ей, тъй зъм, бе, веном.
Че се тръжи ден да си жив и здрав, пожелавам ти всичко най-хубаво да продължаваш да правиш все такива яки и готини клипове, да продължаваш да не забавляваш и се радвам, че за това още веднъж ще благодаря, че отдели време за това да се видим в Флорида. Мачкай тази питка и ти пожелавам да си изкарваш приятно рождения ден с добри хора и твои приятели. Мачкай тази питка, много лов за тебе и приятно изкарване. Благодаря ти много от сърце за това всичко, което правиш за нас.